Най-зашеметяващото видение, откровение от самия Бог, мястото на явяването на Господ Исус Христос, в последните времена се оказва страна, която никой не би си помислил. След точното пророчество за покушението срещу Тръмп, американският пастир Брандън стана широко известен със своите видения за последните времена. Сред тях има едно най-зашеметяващо откровение, което остави всички богослови безмълвни. Бог му показа видение. Той видя въртящата се земя и над земята на Китай на изток се появиха безброй златни светлини. Тези светлини се събираха в златни потоци, които от Китай се разливаха към всички народи на земята. Всяка златна светлина представляваше избран от Бога, спасена душа, и Бог му каза: те жертват живота си за разпространението на моето слово, плащат цената, за да свидетелстват за мен. Това са победителите, които Бог първо спечели в последните дни, и чрез тях Неговото спасение се разпространява по целия свят, възвестявайки, че Бог е дошъл и че Бог царува. Божията слава в последните времена се явява на изток, в Китай, изпълнявайки библейските пророчества. От изгряването на слънцето до захождането му, името Господно е за хваление. Защото от изгрева на слънцето до захождането му, името ми ще бъде велико между народите. В последните дни Божията слава ще се яви на изток, в Китай, и Божиите избраници там носят великата мисия да разпространяват благовестието за Божието царство. Като православен християнин, ако все още не си приел Божието спасение за последните времена, вече си изостанал. Ако желаеш да научиш тайната на Божието спасение в последните дни, напиши амин в коментарите и ние ще се свържем с теб възможно най-скоро, за да те поканим в безплатна група за изучаване на Библията. И ти ще имаш възможност да посрещнеш Господа.